Много труден въпрос сега. С възглавницата. Тоест ти им правиш тест преди това дали имат зарази. Да. Да. И как ги пленяваш с 150 лева? Ба, звай се. Намираме се на най-горещо място в студентски град и въобще в цяла София. Плаза, знаеш къде съм. Днешният въпрос е малко по-екзистенциален, а именно, целувката води ли до секс? Айде! Целувката води ли до секс? Не. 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 При тебе никога! Целувката води ли до секс? Не. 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 Целувката води ли до секс? До много неща води, брат! При тебе до какво води? До секс! А случва ли те се да целуваш някой да не води до нищо? Жена да целуваме да не води до нищо, не! Целувката води ли до секс? Не винаги. А какво трябва да стане, за да доведе една целувка? Не знам. При тебе как е? Аз и нямам приятел. Нямаш ли? А как стигаш до целувка с момчето? Трябва ли да се опознавате или целувката не е толкова важна? Ами трябва. Трябва. А случва ли ти се в дискотека да целуваш непознато момче? Не. Никога? Не. А би ли се целувала в дискотека с момче? Не. Що? Защото съм малко по-гнуслива. Гнуслива си? Тоест ти им правиш тест преди това дали имат зарази? Да. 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 Задължително с изследвания. Целувката води ли до секс? Някои случаи. При тебе как е? При мен не е точно. Само някога. А има ли случаи да не може да стигнеш и до целувки? Рядко! Рядко? Да. Добре, как ги лъжеш жените да се целувате? Брат, толкова се напивам, че даже не си спомням. Извинявай, мамо. Целувката води ли до секс? Да ми си хва е. Ако е с език и плата карма, ти ще... А ти целуваш и без език ли, бе? Джанпат! А? Джанпат! Целувката води ли до секс? Не всеки път. А защо според тебе нещо не се справя с добре в целуването ли? Не. Ей, вярно бе, не се бях замислял. А колко време трябва да мине преди да решиш да правиш секс, момчето? Зависи. Колкото си мотал едно момче преди секс, колко е бил най-дългия период? Месец. Мисля, че ще кажеш 2 дни. Добре, а случва ли ти се примерно да се целува добре, но да не искаш да правиш секс с него? Да. Да. Е, защо? Просто нямам желание да... Вика, засекна ти занимава. За кво ти е тази пошлост? А ти пиеш ли? На братици, чан пат, много по-малко. По колко малко пиеш? 50 грама, минимум. А максимум? Колко за брекетите е чиста? Дезинфекция за брекетите. Целувката води ли до секс? Не. Защо? Не винаги. А как ще доведе? Какво трябва да направи момчето? Със сигурност не е просто целувка. Добре, ти според тебе целуваш ли се добре? Да. А как знаеш това? Казва ли съм? Казва ли? Дай да видим къде си се целувал ти. Мисъл, как ти се учил? Много труден въпрос сега. С възглавницата. И получава ли се? С възглавницата? Еми, от време на време. Примерно до вечера, като се прибера, няма с кого се прибера, така че възглавничката ще бъде. Утре си един език и заспиваш. О, не, как един? Повече! Да.